за доброволчеството. То е познато в света и в света е традиция. Света е култура, начин на мислене, ако щете и ценностна система. Света да си доброволец е престижно. Преди няколко месеца, може би 5-6, имахме делегация от Чаковец. Това е един малък хърватски град, 25-30 хиляди човека. Какво ми направи впечатление обаче, когато говорихме за града? Кмета казва, ние имаме над 2000 пожарникари доброволци. Над 2000. Реално във всеки дом има един доброволец, пожарникар, които обаче помагат не само като има пожари, наводнения и така нататък. И казва, ние се събираме, общуваме, значи доброволчеството, освен всичко друго е контакти и социален контакт. За съжаление, в България все още не е толкова добро, добре развито, но под формата и дори на неформално образование, курсове, както вие провеждате, може би това не е най-важното. По-важното е, че все повече хора почват да го приемат като идея. А може би най-важното е, че повече млади хора, такива като вас, го приемат като своя идея, като кауза, и това означава, че доброволчеството има и перспектива, ще има и устойчивост, ще има и един по-далечен хоризонт. Какво повече да ви кажа, много е хубаво, когато такива млади хора изповядат тази идея да помогнеш, без да искаш нещо, е може би най-висшата добродетел след прошката. След прошката, може би. И чувствайте се, как да кажа, специални хора. Като казах традиция, доброволчеството си и учи.